типовете приятели, когато ги викнеш да местите мебели. Добре, сега като дойде дивана, трябва трима да го бутат отзад и двама го влачим отпред, защото така е най-добре за кръста и по принцип трябва така да го фанеш. Така. Чакай, не така, бе, не така, с краката дигай, бе, човек. Да, добре, така. Не го бутай така, бе, човек. Тегли, айде. Давайте, момчета, че направо не издържа. Човек, ти май изобщо не буташ. Глупости, едва го държа. Айде. Почивам малко. Сега, давайте че тук нещо май разтегнах. Давайте, момчета, супер сте. Абе, ела помогни, бе, брат. Като гледам, добре се справяте. Аз само ще ви преча. Качихме го диванчето. Сега остава само да почерпиш. Тежък диван, тежка маса трябва. Ама верно, брат. Кога ще почерпиш? Нали вече ви черпих 2 пъти? 3 пъти за щастие, бе. Той дивана си беше тежък.